Здравейте, мили хора! Днес ще си поговорим за позитивните аспекти на свързващото родителство. Ето 13 от тях. Децата, които са възпитавани по методите на позитивното родителство, са емоционално по-интелигентни. Те умеят да поемат отговорност за поведението си, а също и да поставят по уважителен начин своите граници, както и да спазват границите на другите. Тези деца не се страхуват да сгрешат, защото знаят, че могат да поправят грешката си. Това е ключово, за да могат те да проявяват своето вродено любопитство, което им помага да учат за себе си и за околния свят. Тези деца са вътрешно убедени да ни съдействат, нямат нужда от подкупи, заплахи и други подобни родителски приеми. Нещо изключително важно, което искам да спомена тук, е, че е много ключово в моментите, в които детето изпитва силни емоции, като гняв, страх, емоции от негативния спектър особено, е много важно ние да му дадем ясното послание, че сме там за него, разбираме го и го подкрепяме. Въпреки неприемливото поведение, което детето би могло да има в този момент. Защо и какво ни помага това на нас като родители? Защото това дава послание на детето. Хей, дете, аз те виждам, чувам и те разбирам, въпреки поведението ти. Аз те обичам безусловно и съм тук до теб, за да ти помогна и да те подкрепя. Това помага на детето да не влезе в режима бий се или бягай, при който то остава затворено за въздействие от наша страна. И именно това на нас като родители ни помага да можем да продължим да подбутваме, да въздействаме на детето в посока на поведение, на приемливо поведение, което ние искаме да постигнем. Ето и още няколко позитивни аспекти на свързващото родителство. Децата, които са възпитавани по неговите методи, имат по-добра самооценка. Те са по-устойчиви физически и психически и имат по-добри постижения, включително академични такива. Учат много по-лесно и повечето от тях са с по-висок коефициент на интелигентност. Съответно, имат по-добра реализация в живота. Тези деца могат да се саморегулират много добре и успешно, умеят да проявяват емпатия и имат по-добри взаимоотношения със своите връстници и родители, в детската градина, в последствие в училище, с техните партньори и деца. Всъщност, всичките тези позитивни аспекти са част от предпоставките за дълголетие и благоденствие. А кой не иска това за своето дете? Ако това ти е било полезно като информация, можеш да ме последваш в Свързани за още. Също така в коментар ще оставя повече информация за програмата ми за родители, в която можеш да се включиш с напълно неангажиращ безплатен тестови период от 7 дни, по време на който можеш да се откажеш, ако прецениш. Или пък да продължиш. До скоро!